Казвам се Марина Георгиева и съм актриса. Участвала съм в няколко реклами, чужди и български. Имала съм второстепенни и епизодични роли в филми и сериали. Завършила съм театрален колеж Любен Гройс през 2015 година в класа на Георги Новаков. Обичам да пея, свиря на китара от 5-ти клас. Завършила съм музикално училище с поп и джаз пеене. Композирам мои парчета. От няколко години работя и като Kango Jumps инструктор. Освен това, имам две титли от конкурси за красота, Мис Родопи 2016 и Мис София 2018 година. През свободното си време обичам да ходя на театър, на кино, да пътувам, да спортувам. Благодаря ви много за вниманието и ще се радвам да работим заедно.